И днес ще играем Майнкрафт. Ама, когато чундер горе-долу, чуме танкове. И сега даваме тук. И най-яките танкове са тук. Натискаме то батъл. И сега малко ще изчакаме. Защото той винаги взе. Чакаме. И още чакаме. И още чакаме. И заради. И сега пак ще чакаме. Пак ще чакаме. Още много ще чакаме, ама сега ще се включва. Но това, това ще го маха, защото е нещо, не знам какво си. Ето и музиката почна. Аз съм вкъщи. Сега ще играем. Ето, както виждате. Не знам какво виждате. Но ето, както виждате, тук е картата на играта. Тук има някакви съвети, тук показва, че зарежда. А пък това не знам защо. Сега това е танк, например. Ще изчакаме, ето тук пак ще заради, но сега ще станем. И чакаме. Чакаме. И иска някъде ще се включи. Ето ни в играта. Сега тръгваме да търсим някакви червени. Ето виждате, че понякога играта ме забива, защото има много игри на моя лаптоп и забива понякога. Това няма нищо. Сега тръгваме от тук, но няма да стане, тук е задънена улица. Моля, си едно игра, си едно само за първи път съм я включил. Сега малко ще се въртим, ама ще се ударим накрая. Ето най-после заваме от камъка. Ето тръгваме, ето ги всички от моя отбор, ето някой много тъп стреля. Но сега я ще го гръмна. Ето както виждате, там има един червен. А пък аз бегам да го гръмна. Уоу, този е много добър. Готово, виждаме го. Shift Z. Не. И сега ще трябва да ви науча едно нещо, което се казва бягай! Бягай, хванат съм на прицел. Не ме учи. Сега вече мога да въртя купувам. Но става много бавно. И както виждате, умрях. Само защото един от моите ме удари и вече загубихме. Но няма нещо, аз имам още много танкове. Битката ще продължи, докато не ми умръзна. Ето, той е тъпия, ма гръмна. Сега влизаме в битката с този. Сега почваме. Само да не се убия така. Пожелайте ми късмет. И ето, отново тръгнахме пак от същото място. Значи тръгваме. Ето, якия танк. Скачкаме, оки-доки. Тръгнахме. Някой праща някакви неща. Ето го на тъпия циганина, дет ме гръмна. И ще отида там. Но този път ще се трия малко. Защото няма да се оставя да ме чупят отново. Аз без пачки ще остана. Готови. На прицел. Fire. Ма нищо, ние сме си така. В тази игра е така. Който гледа този клип, моля да се абонирайте се за моя канал. Сега отчуваме. Майко, някаква ли бомба. Както виждате, там един червен, някой гръбкателя. Готовя. Не го знам от кой род е. Майко, трябва да натисна F. И сега колко минути. Сега ще бомбардираме тоя, защото то сме убием. Хващаме го на прицел. И както виждате, скапаният ми танк
не направи нищо. И ще го бомбардираме, докато не ми свършат патроните. Пожелавам ви всички да играете тази игра, много яка. Ма само когато имаш много яки танкове и такива работи. Значи пак е добре, ама... Ма знаете, аз трябва да правя един клип на една минала моя битка. Беше много яка. Сега ако не го гръмна... И сега ще го бомбардирам, защото дойде на моя територия. Ще го стрелям, докато не спрем. Ето тук един дойде и сега ще го щупим от бой. Май, някой ме нацели, зато и че... Аз трябва да се науча на едно нещо. Бягай! Но както виждате, тая битка е загубена. Няма как да победим. Аз намерих да бомбардирам. Намерих и мишена, която да стрелям. Ще изчакам. Ще изчакам. И ще се прицеля. Но не знам какво стана на играта, ми заби. Айко, играта заби. Ще стреляме докато не обучим. Защо сме дошли на бойното поле, мамка? Стреляй. Майко, това е много тежък танк. Няма как да го убием. Затова... Трябва поне един, поне двама да си помагат един друг. Другия да се крие, другия да стреля. Така сам не е чак толкова лесно. Но играта си е забавна. Само седиш, бомбардираш и накрая те бомбардират. Зато и че... Ето, този дед ви казах, че не мога. Няма как да се убие, освен като станах с него. Ето, пронизама. И дори куршума излетя от мен. Но имаме още ранкове, зато и че... Битката не е свършила още. Сега ще тръгнем се защото е малко по-яко другите. Може да вървим много по-бързо, много по-яко и стреля повече патрони, зато и че сега ето го и той. Малко на костенурка прилича, но пак си е добре, нали? Нали? То трябва танка да може да стреля здраво, а не само да е толкова як, така дъра, сточедъра. Има един от моя клас, Виктор Фотев или Виктор Трифонов. Абонирайте се за канала му. Моля, абонирайте се за канала му. Той качва много яки клипове. Горе-долу. И за Искрен. И за геймър. Гледайте се за всички, които качват клипове. Гледайте Ведро на живота и със старата. То прищупих химикала, трябва да го прибия. Чупте ли хора? Не са реди за такива простащини. Играйте. Живота ви трябва да е на макс. Маняк, дора. Ще гръмна, чуваш ли? Мама и този до мен го гръмнаха. Ма трябва да се прицеля. Ще го пред... Мамка му, пак ма гръмна мен, тето просто. Добре, че поне можем да се движим. Не е много яко да се движиш назад, но пак е нещо, нали хора? Трябва да натиснем F. И да се уверим, че до нас няма никой. Защото ако няма, нали, той ще дойде и ще ме гръмне от някъде. Той, че ще да бъде много яко да има в играта нещо като бинокъл. Който като го натиснеш, има едно такова, като натиснеш едно от копчетата, виждаш назад, ето както виждате, ето този идва, аз съм наред и тръгвам в битката. Ето, чао. Чао хора.